Беше ярка и красива сутрин в селото на смърфовете. Малките сини смърфове щастливо прекарваха деня си. Някои бераха пресни горски плодове, други носеха дървени дъски, за да построят нов мост, а няколко просто се смееха и играеха на топлата слънчева светлина. Но не всички смърфове играеха. Умният смърф, винаги нетърпелив да научи нещо ново, държеше дебела, прашна книга в ръцете си. Кръглите му очила се спускаха по носа му, докато внимателно прелистваше страниците. Умът му беше пълен с въпроси. Днес той беше открил нещо много, много интересно. В уютната лаборатория на татко Смърф цветни буркани бяха подредени по рафтовете, а стари свитъци бяха подредени високо във всеки ъгъл. Докато умният Смърф избърсваше праха от масата, очите му се разшириха. Точно пред него имаше малък, мистериозен кристал, светещ с мека синя светлина. Любопитството на умния Смърф надделя над него. Той намести очилата си и се наведе, изучавайки кристала отблизо. Много интересно. Чудя се каква магия крие това. Бавно протегна ръка и нежно я докосна. В момента, в който пръстът на умния Смърф докосна кристала светък, блестяща златна светлина избухна отвътре. Малки светещи искри изхвърчаха във всички посоки, завихряйки се във въздуха като светулки. Тогава, вау! Магията избухна право в небето, разпръсквайки се в стотици малки светещи кълба. Те се носеха над селото на смърфовете, блещукащи като звезди през деня. Отвън смърфовете спряха на място. Те погледнаха нагоре с очудване, докато плаващите светлини изпълниха въздуха. О, красиво! Каза смърфиета, като посегна към единия. Тромавият смърф скочи, за да хване друг, но се прекатури и се приземи с трясък. Но татко Смърф знаеше, че това не е обикновено светлинно шоу. Той се втурна в лабораторията и вдигна сега тъмния кристал. Мъдрите му стари очи се изпълниха с тревога. Това не е добре. Изобщо не е добре. Другите смърфове се събраха объркани. Татко Смърф, какво става? Попита Брейни. Татко Смърф поглади бялата си брада и проговори сериозно. Този кристал крие мощна магия. Ако скоро не съберем липсващата енергия, Гаргамел може да я намери пръв. Трябва да действаме бързо. Татко Смърфовете кимнаха и се разделиха на екипи, следвайки светещите светлинни пътеки. Други се носеха към дълбоката гора, а едно дори се носеше към замъка на Гаргамел. Междувременно, в своя мрачен, рушащ се замък, злият магьосник Гаргамел седеше и кроеше обичайните си планове. Но изведнъж нещо привлече вниманието му. Едно от магическите кълба изплува точно покрай прозореца му. Лукава усмивка се разля по лицето му. Добре, какво имаме тук? Той се обърна към подлата си оранжева котка. Дълбоко в красива поляна, пълна с цветя, смърфиета последва следа от златни искри. Изведнъж тя ахна. Точно отпред, леко носейки се над петно от ярки маргаритки, беше едно от липсващите вълшебни кълба. То блещукаше тихо, хвърляйки топла светлина върху венчелищетата отдолу. Смърфиета направи бавна, внимателна крачка напред. Леко, леко, прошепна тя на себе си, протягайки ръце. Малкото кълбо се понесе към върховете на пръстите й и след това, пляс, се приземи безопасно в дланите й, светейки по-ярко от всякога. Недалеч, близо до бълбукаща река, малка група смърфове току-що бяха забелязали друго светещо кълбо. Смърфът шегаджия се протегна да го грабне, смеейки се, но точно когато пръстите му се докоснаха до светлината, гигантска, тъмна сянка пропълзя върху тях. Преди смърфовете да успеят да реагират, аха! Сега ви хванах! Вие малки сини вредители! Гаргамел изскочи иззад едно изкривено дърво, замахвайки огромна мрежа право към тях. Мислейки бързо, умният смърф бръкна в джоба си. Време е за малка смърф стратегия. Той извади шепа магически смърфски прах и го издуха право в лицето на Гаргамел. Ачу-у! Гаргамел изпусна гигантско кихане, толкова силно, че мрежата му се изплъзна от ръцете му и се свлече в реката със силен плосък. Използвайки шанса си, смърфовете грабнаха светещото магическо кълбо и се втурнаха. Добър опит, Гаргамел! Смърфът извика, когато изчезнаха в дърветата и изръмжаха: проклятие!
Обратно в селото на смърфовете, всички смърфове се събраха пред лабораторията на татко Смърф. Един по един те внимателно поставиха светещите кълба обратно върху повърхността на кристала. Последното парче вече беше на мястото си. За момент нищо не се случи. След това бо! Кристалът блестеше по-ярко от всякога, изпращайки златни лъчи и светлина през цялото село. Смърфовете ахнаха от страхопочитание, когато магията се върна, изпълвайки дома им с топлина и щастие отново. Тази нощ смърфовете отпразнуваха приключението си с грандиозен празник под блещукащите звезди. Чинии с смърфбордов пай, прясно изпечен хляб и пенлив сок покриха масите, докато смърфовете се смееха заедно. Умният смърф се облегна назад, усмихвайки се гордо. Бих казал, че това беше много успешна мисия. Но татко Смърф се засмя, поглаждайки брадата си. Да, Брейни, но следващия път нека не се докосваме до мистериозна магия, без да питаме първо, а? Всички смърфове се засмяха, а Брейни срамежливо намести очилата си.